ден, най-великият от десетилетие насам, е грейнал над цялата земя във всичките сърца. На 7 септември 1940, след 20-дневни трудни преговори, българската и румънската делегация постигат съгласие по договора, който връща на България Южна Добруджа. Документът е изработен в румънския град Крайова и е известен като Крайовски договор. На 13 септември той е ратифициран в Букурещ от румънския премиер генерал Йон Антонеско. Връщането на Южна Добруджа е първият и единствен случай в най-новата българска история, в който България възстановява териториалната си цялост не чрез военни действия, а чрез мирни преговори. Цар Борис III и правителството на професор Богдан Филов успяват да се възползват от изгодното за страната съотношение на силите и да поставят въпроса за връщането на отнетите след Първата световна война български земи. Първият ход е Южна Добруджа, заграбена от Румъния още през 1913 година. По това време Втората световна война вече бушува в Европа. Макар официално да е обявила неутралитет, България е ухажвана като потенциален съюзник. Чрез сложни дипломатически ходове и лавирания между фашистска Германия, Съветския съюз, Италия, Великобритания и дори САЩ, държавният елит в София се умява да постави въпроса за връщането на Южна Добруджа. Към неговото решаване се пристъпва след като съветските войски окупират Бесарабия и Буковина, принадлежали до тогава на Румъния. Поставена в безнадежно положение от съветската окупация на две нейни области, Румъния става отстъпчива по въпроса за Южна Добруджа. По това време Букурещ е лишен от своя най-голям покровител – Франция, която вече е окупирана от хитлеристите. Новото дясно румънско правителство търси разбирателство с Берлин и няма друг избор, освен да приеме категоричния тон на германското предложение за удовлетворяването на справедливото българско искане. Благодарение и на съгласието на великите сили, връщането на Южна Добруджа ще се окаже единствената териториална придобивка, от която България няма да бъде лишена след края на Втората световна война. Връщането на Южна Добруджа в българската държава е триумф за тогавашната ни дипломация. България посреща подписването на Крайовския договор с огромен възторг и ентусиазъм. Никога след това, дори при краткотрайното освобождаване на Повардарието и Беломорието, българският народ няма да ликува така ентусиазирано. Цар Борис III обявява амнистия за всички политически затворници. Тържествата не стихват дни наред. Направена е първата стъпка към жадуваното национално обединение и ревизирането на Ньойския договор. Най-екзалтирани са хората в Южна Добруджа, които след десетилетия румънско господство се връщат в майката родина. На 21 септември 1940 по цяла Добруджа хората излизат да посрещат възторжено частите на Трета българска армия и българската администрация, които идват за да установят българската власт в района. Добруджанци засипаха с цветя и отрупаха с дарове жадуваните братя. Отново зашумяха българските трибагреници на свободна Добруджа. Радостно люшнаха клони дъбовете над конниците. Крайовският договор предвижда задължителна размяна на население от Добруджа. Румънските колонисти от южната част се преселват в северната. На тяхно място идват около 67 000 българи от окръзите Тулча и Кюстенджа в северна Добруджа, която от 1878 е румънска територия. Там те изоставят своите имоти и българската държава трябва да ги осигури с земя и къщи. По този начин северна Добруджа, която до тогава винаги е била с преобладаващо българско население, е обезбългарена окончателно. С тази размяна е изгубена и последната възможност някога България да поиска връщането и на северна Добруджа. Но тогава българската дипломация е предпочела по-разумното – да получи половината вместо нищо. Житницата на България отново става неделима част от майката родина. Маршът Добруджански край увековечава всенародната радост от връщането на Южна Добруджа. О, Добруджански край, ти наш си земен рай! В теб златно жито зрей и златно слънце грей.